Добър вечер! Добре дошли в виртуалното студио на предаването Испанеум. Тази вечер темата на предаването е какви политики стоят зад вакцинационната кампания в глобален мащаб. Виждаме, че в целия свят ваксините са може би най-популярното нещо в момента. Най-често споменаваните в новините, ако щете в интернет търсачките и така нататък. Нещо, на което се възлагат огромни надежди, нещо, което доста усилено се лансира от различните медии, да не кажа болшинството, огромната част от медиите, нали, те лансират идеята за това как ваксините ще спасяват човечеството и ще го спасят от коронавируса. Въобще това е една тема, която е твърде, как да кажа, щекотлива, т.е. има много крайни мнения по нея. Има много хора, които са твърдо, дори фанатично за, има и хора, които са абсолютно против. Ние днес няма да говорим толкова много обаче за медицинската страна на нещата, защото за това наистина човек трябва да има съответното и образование, експертиза, капацитет. По-скоро ще говорим за обществената страна, т.е. за ползата. Каква е ползата от тези кампании за обществото? Има ли такава? В какво се изразява? Ако пък няма полза, има ли вреда? И в какво се изразява? Днес съм поканил двама гости в студиото на предаването Испанеум. Един правист и един журналист. Светлана Методиева от Сдружение Семейство и приятели. Здравей, Светлана. Добре дошла. Здравейте, благодаря за поканата. И Илиян Могиларски от Сдружение Градът. Здравей, Илиане. Добре дошла. Здравейте. Благодаря. С тях заедно ще обсъдим така някои аспекти на така вакцинирането, още провеждането на вакцинационните кампании, отразяването в медиите, въобще дали имаме достатъчно информация, наличието на достатъчно информация на базата, на която човек, който не е специалист в тази област, като огромната част от хората, да може все пак да добие някаква представа, да се ориентира и да прецени за себе си дали такова решение е оправдано или не. Вие знаете, че тази пролет беше обявен така официално от повечето медии голям успех на вакцинационните кампании, както в някои страни, като например Израел, като Обединеното кралство, дори в Щатите, нали, вече над половината жители са вакцинирани. И видя се така доста голямо спадане на броя на случаите, както на заразени, така и на смъртните случаи. Въобще едва ли не беше обявен края на епидемията от коронавирус. Впоследствие така, вече към края на май, започнаха да се прокрадват някои съмнения, че всъщност, въпреки вакцинациите, може все пак да има и четвърта вълна. Започна от началото на юни да се наблюдава едно доста сериозно нарастване на случаите, и то точно в страните отличнички, така да ги наречем, в тези вакцинационни кампании. Точно имам визирам Обединеното кралство, където през май случаите на новозаразени бяха стигнали до около 2000, в момента последните данни за около 18 000 на ден. Значи това е 9 пъти нарастване, а все пак говорим за страна, която е отличничка в вакцинирането. Между другото, дори в Израел, в който най-голям процент от населението в целия свят е вакцинирано, дори там се наблюдава нарастване на броя на случаите. И интересното обаче там е не просто, че се наблюдава нарастване на броя на случаите, ами грубо половината от новите случаи всъщност се оказва, че са на така наречените напълно вакцинирани хора. Т.е. хора, получили и двете дози от вакцината. Това не може поне мене да, така, да не ме притеснява, този факт. Не може никой трезво мислещ човек и критично мислещ човек, който не е пристрастен нито
как да кажа, нито фанатично вярваш в постиженията на медицината и науката, нито пък невежа, който тотално отрича всичко това. Но ако един човек е умерен, балансиран, критичен, пак казвам, нормално е, той виждайки тези данни, да си зададе въпроса всъщност тогава на този фон дали наистина ваксините са панацеята. Дали наистина те са спасението за човечеството от коронавируса. Дали наистина са оправдани всичките така бонуси, в кавички казано, които се дават на вакцинираните под формата на зелени сертификати, права за свободно придвижване, дори по-евтини концерти на билети за концерти, ако щете и имаше такива случаи в САЩ. И съответно пък дали са оправдани по-строгите ограничения за невакцинираните граждани на държавите. Тоест, резонно е да си зададем въпроса всъщност има ли данни, има ли така вече наблюдения, които твърдо да така да покажат и да докажат първоначалните данни за ефективността на ваксините, които много така, как да кажа, повсеместно се тръбяха, че са над 90%, спряха се цифри. Разбира се, за различните видове ваксини, при някои достигнаха до 96-7% ефективност в предотвратяване на разболяването от коронавирус. Тези данни, началните данни, нека да припомним на нашите зрители, че бяха правени въз основа на много малки извадки. Извадки експериментални, бих казал, с хора, които доброволно са съгласили да участват в първите така кръгове на тестовете на ваксините. Тези извадки наброяваха 1000-2000 от порядка на няколко хиляди човека. Нали, различно при различните фармацевтични компании, различните марки ваксини. Сега обаче вече в световен мащаб имаме десетки, да не кажа стотици милиони вакцинирани и най-лесното нещо е да се направи една проста статистика, една проста сметка. Значи, колко от реално вакцинираните и дори напълно вакцинираните да вземем, са се разболели отново. Само, че е интересно, защо такова число, такъв коефициент, аз поне не намирам или ако намирам подобни данни по страни, ми е доста трудно и не ги чувам по официалните медии. Не знам, Миляне, първо на тебе давам думата като журналисти. Имаш ли подобни наблюдения или пък ако нямаш, нали, сподели твоите наблюдения в тази област. И ако пък имаш подобни, нали, интересно ми е твоето мнение, защо се получава това нещо. Да, добър вечер на всички наши зрители. Аз смятам, че особено след като започна вече и масовата вакцинация на населението, е важно да има статистика и сравнителни данни за броя на тези, които са се разболели и преди това са били вакцинирани, както и на смъртните случаи на вакцинирани. Докато нали, статистиката не ги подчертава тези нюанси, просто се показва колко са починалите, колко са заразените, новите случаи, но такива по-подробни данни, които са доста важни и дават много важна информация и за ефекта на ваксините, не се предоставят или човек трябва да си прави някакви свои разследвания на базата на данните, които излизат или да търси в различни институции и да си прави свои статистики, което е много трудно. И тук си има определена политика, която е част от вакцинационните политики, да не се компрометира по някакъв начин вакцинацията и препаратите, които се използват за нея. Вече за самото отразяване и на вакцинационните кампании, както и на различните методи, които отделните държави използват. Мисля, че има доста информация за това, поне за сега.
И те са даже доста любопитни, дори куриозни, на места дори и смешни, какви методи се използват, за да се стимулира населението да се вакцинира. Като, например, в азиатски държави се дават безплатни крави, кокошки, въобще селскостопанска продукция, животни, за да се накарат хората, особено в селски райони, да се вакцинират. На други места пък, да, например в Тайланд, много ефективна се оказа тая техника за раздаване на безплатни крави и доста се увеличи процента на желащите да се вакцинират. На други места се организират томболи за безплатни коли, за екскурзии, за различни привилегии. В Съединените щати, където кампанията е все по-агресивна, както и в Канада. Нали, аз ще кажа и за какво имам предвид под агресивна, защото все повече се използва принуда, натиск и въвеждане на задължителна вакцинация. И положение, че COVID-вакцините още не са приети като задължителни в вакцинационните календари на държавите. Нито по законодателен път е въведено някакво задължение. Но да, първо за стимулите, тъй като държавите в своите вакцинационни политики, когато видят, нали, че се изчерпва количеството на желаещите, започват да прилагат техниката на тоягата и моркова. По-скоро първо моркова и после тоягата. Първо се започва с различни облаги. И това са част от тези вакцинационни политики за стимулиране на населението. Да, в различни щати в Америка се предлагат възможности за безплатно обучение, стипендии в университети на вакциниралите се. В Лас-Вегас даже откриха вакцинационни пунктове пред стриптиз баровете. Може би предлагат и безплатни посещения вътре за тези, които се вакцинират. На други места се раздават по награди по няколко милиона долара, за да се вакцинираш. И след като... Не на човек. Да, мога да ви цитирам тук някои данни за отделни щати, как какво предлагат. Например, в Охайо се разпределя с жреби награди от 1 милион долара между петима участници, на други места, дори до 5 милиона в Ню Йорк се увеличава наградата. В Мериленд, в Колорадо, в Калифорния също организират такива томболи. В Западна Вирджиния, освен пари, предлагат университетски стипендии. В Нью Джерси предлагат безплатна бира, а в Нью Йорк и Вашингтон на тези, които се вакцинират, предлагат безплатни джойнтове с марихуана, тъй като там е узаконена марихуаната. И някои хора явно се радват, че могат да се ползват от подобни, ако можем да го кажем, привилегии. Сега на други места пък или в различни етапи се използва пък принудата в Саудитска Арабия. Там се въвежда задължителна вакцинация за държавните служители, за общински служители, дори в частния сектор за работниците. От лятото има планове да се въведе задължителна вакцинация и в учрежденията, за да можеш да посещаваш държавни учреждения, трябва да си вакциниран. Имаше един случай, който може би е доста известен в Хюстън, където медицински работници заведаха съдебно дело
срещу своята болница, която ги задължава да се вакцинират срещу коронавирус. Обаче съдът отхвърли техния иск. Аргумента, че твърденията им са неверни, при положение, че в научната общност и в медицината няма категорично мнение за ваксините, за техните ефекти. Дори самите производители, те не знаят ефекта от ваксините. И на листовките си пише, че това ще се актуализира постоянно данните. Тоест в момента се провежда един голям експеримент и хората участват в този експеримент. Това е и разликата между утвърдените класически ваксини и тези така наречени ваксини, които според много специалисти всъщност са препарати за генна терапия. Независимо сега на как ще ги определим, но безспорно е това, че те са експериментални. И в смисъл при тях самата ваксина, препарата, той организма на човека се превръща, се използва по-скоро като лаборатория, за да се изследва какъв ще е ефект. И в момента се събират данни от масовата вакцинация, да се види какъв ще е ефекта и постепенно ще се актуализират и листовките на тези медикаменти. Защото при другите класически ваксини препарата е разработен в лабораторни условия, преминали са изпитания. Нали? Аз мога тук да и споделя и някои така да добием представа колко време отнема едно истинско задълбочено изпитание на даден медикамент преди да бъде въведен в употреба. Горе-долу около 10 години отнема. Докато при COVID ваксините за една година бяха готови. Ето мога да ви го цитирам. При класическите ваксини първо има предклиничен етап, който е между 18 и 30 месеца. При COVID ваксините няма предклиничен етап, то е 0 месец. После има фаза 1, която е около 30 месеца. При COVID ваксините тя е 6 месеца, когато се правят изпитания с десетки доброволци. След това има фаза 2, когато се правят изпитания с стотици доброволци, която продължава обикновено около 32 месеца. При COVID ваксините фаза 2 е 6 месеца. После има фаза 3, където се правят изпитанията с хиляди доброволци вече и където е 30 месеца срока, докато при COVID ваксините фаза 3 е 0 месеца. А може би... Моля? Да, точно. Фаза 3 тече в момента. А казвам, че в момента се експериментира и се събират данни в листовките на лекарствата. Така пише, че в момента се събират данни. Затова си и попълва декларация за информирано съгласие. Което също може да... Добави последния етап е одобрение, производство и вакцинация, който е между 12 и 24 месеца при класическите ваксини, докато при COVID ваксините този период тук е 6 месеца. Тоест за година, година и половина се разработват COVID ваксините и се пускат в масова употреба при положение, че за да бъде утвърдена една ваксина и да може да се каже, че е изпитана и проверена, отнема минимум 10 години. И тук при COVID ваксините нямаме фаза, където е да е с хиляди доброволци. Тук е само до стотици в различни експерименти. Да, съм срещал повече, но това вече беше следващо. Да, може би ако се сумират от... Да, възможно е. Но не са толкова важни цифрите. Важното е продължителността, да, на изпитания. Да. Тук обаче малко ще ти опонирам, защото има една такава гледна точка, вече така доста хора, които четат и се интересуват, казват така, ама вижте, всъщност никой не твърди, че тия ваксини
сега са разработени през последната една година. Тези ваксини са започнали да се разработват още преди 15, ако не и повече години. Само, че тогава наистина те са били разработвани като генни терапии, както ти каза. И те казват така тия хора, нали, много от тях са защитници, нали, така приветстват ваксините. Казват така, че не се притеснявайте. Те не са почнали от една година, те са почнали още преди 15 години. Само, че сега просто се наричат ваксини, тогава са били генни терапии. Но тук обаче аз пък имам един друг въпрос. Ако приемем, че е така, има данни между другото и в тая посока. Но пък изниква въпроса, добре тогава, защо толкова дълго време, 15 и повече години, тогава тази генна терапия не беше досега внедрена масово в употреба. Тези ваксини за толкова години, защо не успяха да вземат сертификат, нали, да бъдат одобрени официално, да влязат в официално в производство, нали, в употреба, в масова употреба. Защо? Това е един интересен въпрос също. Ако приемеме пък тази, нали, тази теория, че всъщност те много отдавна се разработват и сега просто малко се, как да кажа, се леко се пипват от тук, от там и се настройват конкретно за коронавируса, но по принцип, нали, те много отдавна съществуват. Може би това е точно така. Ние не знаем, аз поне не мога да твърдя със сигурност, но пак казвам, дори да е така, тогава пък при мен изниква този въпрос. А защо толкова време тези ваксини не получиха разрешение като ваксини? И дори като генни терапии не получиха разрешение? Явно, защото е била нужна такава кризисна ситуация като сегашната, което пък поражда въпроса, нали, тук дали е естествено породена или предизвикана от човешка дейност. Да, това също е един интересен въпрос, на който аз поне не мога да дам еднозначен отговор, разбира се, но има така, пак казвам, критично мислещия човек може да намери и в този въпрос и в потенциалния му отговор някои притеснителни моменти. А именно, че наистина момента, в който се появи този вирус, е доста удобен, бих казал, както за определени индустрии, така и за определени въобще насоки, идеологии. Но сега не искам да избързвам много, това ще говорим по този въпрос вече във втората част на предаването, когато стане дума за самите политики, които стоят зад вакцинирането. Аз по-скоро в момента искам да обърна някакси внимание на зрителите и да събудя точно техния критичен поглед и ум, въобще да се замислят, че има такива политики, които стоят зад вакцинирането. Защото все още доста хора считат, че цялата тази, нали, целият този натиск, защото това не е просто кампания, а виждаме, че там, където моркова не помага, както ти използва този пример, се участва вече и тоягата. Тоест тук говорим не просто за една кампания, за едно така препоръчване на определен медикамент или ваксина, а говорим вече реално за натиск към населението да го употреби. И тук изниква естествения въпрос, добре, това дали се прави за благото на човека или има и някаква друга причина. И как да ви кажа, тук има един, според мен, е много така важен и морален въпрос, който мнозина защитници на ваксините изтъкват, и аз не мога да не го спомена като аргумент. Те казват така, вакцинирането не касае само тебе, който се вакцинираш, а касае и другите. Защото вакцинирайки се, ти пазиш другите, не пазиш само себе си. Защото според мен, ако говорим само за себе си, т.е. за избора на човека да извърши нещо с оглед запазване на собственото си здраве, значи това е абсолютно личен избор и по никакъв начин не би трябвало той да бъде притискан в това нещо. И понеже това е много логично и не е само мое мнение, а според мен мнение на огромната част от хората, затова вече се намесват и едни така моралисти, в кавички, които казват, ама не, то не касае само тебе, то касае цялото общество. И ти с този твой избор влияеш на здравето на цялото общество. Само че, има ли доказателства, че вакцинираният човек е по-безопасен за обществото от невакцинирания?
Защото цялата тая логика, която сега обясних, аргументите, нали, на защитниците на ваксините, почива на това твърдение. В крайна сметка, че вакцинирания е по-безопасен от невакцинирания. Но аз да ви кажа честно, когато така чета и данни, пък дори да ви кажа, когато се огледам около себе си, имам и лични приятели и познати, при които очевидно се оказва, че ваксината не ги предпази от повторно заболяване, а даже имам един случай, при който човека влезе в болница. И на мен ми е малко трудно да приема това твърдение така голословно, че вакциниране е по-безопасен от невакциниране. Още повече, имайки предвид така едни данни, които наскоро прочетох, а те са данни на Американския център по превенция и контрол на заболяванията, така наречения CDC, който по принцип би трябвало да събира статистика, точно статистика свързана с коронавируса, с вакцинирането и така нататък. И той го прави. И по неговата статистика, отговора на моя въпрос, който аз зададох в началото на предаването, а именно какъв е процента на вакцинираните, които се заразяват, по неговата статистика е отговора 1%. Значи, т.е. на база данните, които той има за Съединените американски щати, само 1% от вакцинираните са се заразили. Само че, ако четеме по-внимателно материалите на този център, виждаме всъщност, че той казва, че тази цифра вероятно е доста занижена, защото неговите данни се базират на доброволно докладване от страна на здравните заведения и от страна на хората към здравните заведения. Тоест, само тези, които доброволно са отишли и са казали: вижте, ние се вакцинирахме, обаче сега отново сме се разболяли, и съответното здравно заведение докладва това нещо към CDC, само тези данни влизат в статистиката. Но ние не можем да считаме, че всички разболяли се повторно след вакцинация специално отиват да докладват. Даже по-скоро на много хора вероятно не има изобщо до това. Доста са разочаровани, нали, от този факт и едва ли им е до това. Вероятно тия, които докладват точно с тази идея. Да има информация за останалите. Но едва ли те обхващат цялото множество на вакцинирани и заразени. Да не говорим, че даже аз по-скоро тук говоря за вакцинирани и разболели се. Защото за вакцинирани и заразени там статистиката още е по-трудна, понеже много хора може да са заразени, но да са безсимптомни и даже те самите да не знаят, че са заразени. И точно в този случай, между другото, логиката, че вакцинирания е по-безопасен от невакцинирания, тотално се пропуква, защото вакцинирания заразен безсимптомен определено е много по-опасен от невакцинирания, защото безсимптомно може да принася болестта. Така, и на тази база вече тук наистина опираме и до въпроса в какъв случай резонно ли и оправдано ли се нарушават, бих казал, или ако не нарушават, да кажем по-меко, ограничават правата на невакцинираните. И всъщност, дали наистина се ограничават правата на невакцинираните, посредством това, че се дават повече права на вакцинираните. Или пък по други начини. Тук вече ще дам думата на Светлана, защото тя като правист може да изкаже и по-така обосновано мнение, както от законова гледна точка, но така пък и дори чисто като човек все пак със усет за правото. Защото, в крайна сметка, истинския правист, нали, това е човек, който освен че е завършил право, все пак трябва да има и усет към това, що е право, що е правилно и какво въобще е правдата. Така че, Светлана, ти какво мислиш по този въпрос? Прави ли са някои хора, които твърдят, че има така ограничаване на правата на невакцинираните, включително с тези кампании за принудително вакциниране за определен род служители, медицински или други, или пък с бонусите и привилегиите, които се дават на вакцинираните? Просто ще ми е интересно ти да споделиш твоята гледна точка по този въпрос. Да, благодаря. Ами, и са прави, и не са прави. Тоест, отговорът на въпроса не е еднозначен. И тук ми се ще първо и да
взема повод от думите на Илиян за тези смешни на пръв поглед неща, които той спомена като кампании с цел убеждаване на хората да се вакцинират с кравите, с джойнта и с паричните награди. Да, на пръв поглед звучат смешно, но всъщност, ако се вгледаме, на мен лично това ми прозвуча като в някакъв филм. И то фантастичен филм. Защото ние в предварителният разговор говорихме за този филм Гатъка, не знам дали хората си го спомнят, но на практика се случват неща, които са предсказани в този филм, ако помнят нашите зрители за какво става въпрос. Тези на пръв поглед смешни неща за мен са много страшни, защото засягат основни ценности, засягат морала. По същият начин на мен неморално ми звучат рекламите, които вървят и по нашите телевизии, за това да изберем вакцинация. Защото според мен тук директно се засяга правото на избор. Не бих говорила толкова за дискриминация в юридическия смисъл на думата, по смисъла на нашия закон за защита от дискриминация, като различно третиране, защото първо не съм специалист в тази област и защото се изисква много дълбоко разглеждане на проблема, за да можем да видим дали ние попадаме в определени случаи точно в под ударите на антидискриминационният закон. Но струва ми се, че можем да говорим за сериозни различия, които се установяват при третирането на тези, които са вакцинирани и тези, които не са вакцинирани, тези, които са преболедували и други, които не са преболедували, тези, които по определен начин са по определен начин са били посочени като преболедували и други, за които няма такава конкретна информация, но на практика те са преминали през вируса, симптомно или безсимптомно. И тук си направих труда да прочета подробно регламента на Европейския съюз, който е свързан с създаването на трите вида, така наречени зелени сертификати. Като основна цел на този регламент е да улесни свободното движение на гражданите в Европейския съюз и в тази връзка, предвид факта, че много от държавите въвеждаха различни по вид ограничения, различни по срок ограничения, карантинни тестове, един друг вид тестове, за да има уеднаквяване, Европейския съюз в крайна сметка реши да има такава възможност хората да получат такива сертификати, като освен вакцинационният сертификат, за който болшинството от нашите зрители предполагам знаят, има и сертификат за преболедувал, има и сертификат, който се издава за този, който е направил съответен тест, за да може да влезе в друга държава членка. Обаче, като разгледаме съдържанието на тези сертификати, дори като текст и като условия, по които могат те да бъдат получени, виждаме едни съществени разлики и виждаме и много хора, които няма да могат да попаднат в нито една от тези категории, които Европейският съюз, гласувайки този регламент в Европейския парламент, всъщност е приел. И защо е така? Защото, например, този сертификат, който е за лица, които са вакцинирани, следва да се издаде след като приключи курсът на вакцинация, в зависимост от вида на вакцината. Тук говорим само за одобрени от Европейския съюз вакцини. Ние ги знаем кои са, те са известни от медиите. Съответно с една доза или с две дози, ако е такъв тип вакцинацията. И тогава на човека може да му се издаде такъв сертификат, който дава възможност при пътуване на него да не му се налагат други допълнителни ограничения, да не бъде поставен под карантина, да не му бъде извършван тест на границата или при влизане в държавата членка. При сертификатът за преболедуване, обаче за разлика от този сертификат за вакцинацията, може да се издаде първо най-рано 11 дни, пише в регламента, след датата на която лицето за първи път е било с направено изследване, с PCR-тест, да бележете,
и е дал положителен резултат. И освен това, той има определен срок на валидност. За разлика от вакцинационния сертификат, който няма срок на валидност, този за преболедувалите е валиден за не повече от 180 дни, т.е. 6 месеца. Сиреч тези български граждани, говорим за нас, които са преболедували при първата вълна, вече, уви, дори и да са имали валидизиран положителен PCR тест или да са лежали в болница или по какъвто и друг начин да са преминали през този сериозен вирус, няма да могат да се възползват от този сертификат, освен ако не се разболеят отново и съответно валидизират резултата си с положителен PCR тест. Третият вид сертификат, той е по-обикновения, който ни е известно до сега. Само единствено с PCR тест ли може да се валидира резултата за този? Тесте, да. За това коментирам върху този въпрос, защото и при предварителния ми разговор ти ме насочи на едно изявление на нашия омбудсман и аз не правих труда да потърся какво е точно съдържанието на това изявление. Всъщност омбудсманът на България е направил предложението, нашият министър на здравеопазването, във връзка с среща, която ще следва да се осъществи, мисля, че вече се осъществила в Европейската комисия, да се направи предложение и други хора, които имат положителен бърз антигенен тест, знаете, че и те бяха приети в целия Европейски съюз малко по-късно след PCR тестовете, като такива, които показват и се счита, че давайки положителен резултат, лицето влиза в тая система на регистрирани заболели от COVID, да бъдат също включени в случаите, в които искаме да ни се издаде такъв сертификат за преболедуване, защото можем по този начин ние да сме установили, че сме болни. Друг е въпросът, че при много от гражданите е възможно те да са преболедували без изобщо да са си правили PCR тест, или пък PCR тестът да им е бил отрицателен, каквито случаи са многобройни, включително и на хора, които са преглеждани в болница, установявани са симптоми на заболяване след заразяване с вируса на COVID-19, но въпреки това през целия престой в болничното заведение тези хора не са могли да дадат положителен PCR тест. Просто тестът е излизал отрицателен. Има и други хора, които не са имали възможност. Знаете, че първоначално PCR тестовете се плащаха и то бяха доста скъпи, преди да започнат да се издават направления от личните лекари. Та, има и друг вид хора, които не са си правили тестове, но, например, са били контактни с заразени с COVID-19, имали са същите симптоми, лекували са се по същата схема. След това са си направили тест за антитела, който тест показва, че те са изградили по естествен път имунитет срещу това заболяване, но за тези хора на практика, понеже нямат PCR тест, те не могат да се издадат такъв сертификат. И това е едно много съществено различие. Аз познавам хора, които са дарявали кръвна плазма, защото имат чудесни според лекарите антитела, за да помогнат на други хора, но понеже тези хора нямат положителен PCR тест, те не могат да се възползват от тази възможност, която Европейският съюз ни предоставя. В този смисъл значителни са различията. И нашият омбудсман е предложил точно това. Тези лица, които са били с валидизиран положителен бърз антигенен тест, също да бъдат включени в тази група на лица, за които може да се издаде сертификат за преболедуване. Иначе другия сертификат, този, който е за третият вид, за след PCR тест или бърз антигенен тест, има одобрени сега от Европейската комисия, общо мисля, че последно 83 такива бързи антигенни тестове, той, разбира се, ще има много по-кратък срок на валидност, т.е. ще можем да при влизане, съответно при излизане от държава членка, ще трябва да се прави такъв тест. Няма начин, защото няма такова удължено действие, каквото, например, има сертификатът за вакцинирани. Сега задава се въпросът, защо сертификатът за вакцинирани ще трае безсрочно във времето. Безсрочно пак е силно казано, защото този регламент ще се прилага от 1 юли до в рамките на една година, т.е. до
30 юни 2022 година, но в него все пак е предвидено, че в зависимост от обстановката, ако продължава пандемията, ако Световната здравна организация не отмени тази обстановка, този регламент може да продължи да се прилага и по-нататък. Така че ти веднъж вакциниран, можеш да си ползваш този сертификат на практика за винаги, докато има такава пандемична обстановка, а лице, което е преболедувало и на всичкото отгоре по естествен път се е преболило с болестта, няма да може да се възползва от тези привилегии, които се предоставят във връзка с правото на свободно придвижване на европейските граждани. Сега, прекъсвам, за да стане по-интерактивно и да така и на мен да ми се изясни, пък и на зрителите. Това на практика означава ли, че човек, който е вакциниран, но се е разболял, каквито пак казах, случаи има много, може да използва този сертификат, да пътува без да е длъжен да си прави на границата, да кажем, PCR или друг вид тест? На практика точно това означава, защото няма никакви ограничения по регламента за вакцинираните лица. И пак си задаваме въпроса, защо се дава привилегия на тези лица, които са вакцинирани, по отношение на тези, които вече имат изработен имунитет по естествен път, при условие, че ние все още не знаем какво е действието на тези ваксини в дългосрочен план, както и дали те предпазват от повторно заразяване и дали едно вакцинирано лице пък не може да е преносител на вируса, макар и безсимптомно. Някой от вас спомена обстоятелството, че тези ваксини най-вероятно са били подготвени много преди настоящият момент, като видиш ли, това е довод в насока на това, че все пак те са преминали някакви изпитания. Да, обаче самият Европейски съюз признава, че това не е така. Направих си труда да извадя само няколко изречения от регламента, за да видите начинът, по който на практика самият Европейски съюз, Европейският парламент има предвид, който приема този регламент, говори за нивото на информация, която ние имаме по отношение на ваксините, по отношение на разпространението на вируса, по отношение на естествения имунитет. Сега ще се опитам само съвсем кратки изречения да цитирам, за да видите чисто езиково как се... са се изказали хората в Европейския парламент по предложение на Европейската комисия. Общо заето текстовете изглеждат, че може би вероятно. Например, за лицата, които са вакцинирани или които имат скорочно отрицателно резултат от изследване на COVID-19, както и за лицата, които са преболедували COVID-19 през последните 6 месеца, изглежда е налице намален риск да заразяват други хора с SARS-CoV-2, т.е. вируса, който причинява заболяването, според настоящите и все още в процес на развитие научни доказателства. Или друго. Доколкото научните доказателства относно ефектите от вакцинацията срещу COVID-19 стават все по-достъпни и подкрепят във все по-голяма степен заключението, че се постига прекъсване на механизма на предаване, евентуално ние можем да решим еди какво си. Според наличните научни доказателства е възможно преболедувалите от COVID все още да дават положителен резултат за вируса за определен период от време след появата на симптомите. Не се знае още, поне това признава Европейският съюз, изготвяйки този задължителен за приложение документ, каква е ефективността, продължителността на имунитета, придобит ваксините срещу COVID-19, дали ваксините предотвратяват асимптоматични инфекции и предаването на вируса, какво е положение на хората, които са преболедували COVID-19 и въздействието на новите варианти на SARS-CoV-2 върху вакцинираните или вече заразените хора. Това е текст, който съм извадила от регламента. Във връзка с тези различия, които казах, по отношение на различните зелени сертификати,
Искам само да кажа в интерес на истината, че в този регламент е предвидено в бъдеще, но какво е това бъдеще не е точно ясно, Европейската комисия да прецени новите доказателства, които евентуално ще бъдат събрани във връзка с състоянието на хората, които са преболедували без да са били вакцинирани, и съответно евентуално ще може да се включи в този сертификат за преболедуване и да се включат и лицата, които имат доказан тест, с доказан тест положителен за образувани антитела, т.е. естествен имунитет. Да, предвидили са го това нещо, че евентуално ще го включат. Защо не са го включили към настоящия момент, обаче за мен остава загадка. И това е което и нашия омбудсман иска да разбере, като задава тези въпроси. И друго нещо. Предвидена е такава възможност, да. Но тази възможност за промяна, т.е. за включване на допълнителна група от хора в тези сертификати за преболедували, е с определени пък срокове, в които може да бъде одобрена. Т.е. предлага се от Европейската комисия. Европейския парламент и съвета могат да направят възражение в двумесечен срок. Този двумесечен срок обаче може да бъде удължен с още 2 месеца. Считайте, че ако наистина прилагаме 1 година този регламент, срокът на приложение на регламента за тези сертификати може би вече ще е изтекъл и няма да бъде нужно въобще Европейския парламент да се произнася и да включва каквото и да било в допълнително по отношение на сертификатите. Каквото са се произнесли сега, произнесли са се и това е. Вече имаме одобрени в България бланки на сертификати, има издадена заповед на министъра на здравеопазването, всеки може да я погледне в сайта на Министерство на здравеопазването. Има заповед по отношение на утвърждаване образец на сертификат за преболедували. Има и образец на сертификат за вакцинирани лица. Интересно е, че в самия образец с ситни букви в самата бланка отдолу пише: научните доказателства във връзка с вакцинирането срещу COVID-19 все още се променят, включително във връзка с нови варианти на вируса. Това го пише и в регламента, който ви го показа. Така че в случая има много все още неясноти, приемат се едни неща, които обаче са под условие. Приемането на самите ваксини за употреба пак е под условие. Действително, както спомена и Илиян, в случая все още имаме експериментален период на приложение на тези ваксини. Впрочем, пак в регламента е предвидено, че тези лица, които са участвали в клиничните изследвания на ваксините, т.е. подложили са се първи на ваксини, също имат право да придобият такъв вакцинационен сертификат. Сиреч няма разлика между тези, които са се приложили на клинични изследвания, и тези, които са се вакцинирали, без обаче да са отразени някъде, че са без да са сключили договор, че участват в клинично изследване. А има съществена разлика дали ти участваш в клинично изследване или не, по отношение на това кой ще поеме отговорността, ако ти заболееш тежко, получиш някакви трайни увреждания или, не дай си Боже, починеш в резултат на тази медицинска неизвестна все още интервенция. В тази връзка искам да кажа, че да, действително защитниците на вакцинирането правилно, според мен, изтъкват довода, свързан с обществената солидарност. Това е така в правото. Действително трябва да бъдем солидарни и трябва всеки да бъде, да упражнява своите си права дотолкова, доколкото това упражняване на правата, ние го знаем, това не вреди на останалите членове на обществото, защото не живеем самостоятелно. И да, в общественото мнение се е насложила от години тази идея, че вакцинацията като такава е за защита на общественото здраве. Но тук има една съществена разлика. Не трябва да бъркаме тази задължителна вакцинация, която имаме в България от години и която е нормативно много добре уредена, с вакцинацията срещу COVID-19.
Първо, защото, както някой от вас спомена, не е много сигурно, че това точно са ваксини като традиционните, с които ние сме свикнали. И второ, защото, както казахме, тези ваксини все още са в период на изпитване и това се признава навсякъде. Никой не го крие на практика. Да, вярно е, че сме в извънредна ситуация. Вярно, че сме в пандемична ситуация. Но именно поради това ми се струва, че би следвало да сме много по-внимателни и много в по-голяма степен да мислим за охраняване правата на човека, отколкото така общо и неконкретно да се основаваме на основни иначе принципи за защита на общественото здраве. Защото фактите са различни. Имаше един филм, който, как се казваше, Twin Peaks, от който в момента ми изникна. Совите не са това, което са. Тези ваксини, с които ние сме свикнали, за които имаме задължителен имунизационен календар, те са изследвани с години, познати са с години. В наредбата за задължителната имунизация има изключително голям списък от противопоказания. Има задължения за лекарите, педиатрите конкретно. Какъв преглед е необходимо да извършат? Има данни и възможности, при определени данни има възможности дадено дете, защото ние започваме от детска имунизация задължителна, да бъде изключено от тази задължителна имунизация поради някакви противопоказания. Тук за нас не е ясно какви са противопоказанията. Както каза Илиян, нарушено ни е правото на информация. Има една конвенция, на която ние сме ратифицирали, за защита правата на човека и човешкото достоинство във връзка с прилагане на постиженията на биологията и медицината. Текстовете на тая конвенция касаят общо взето случаите на експериментално лечение и генна терапия. Обаче има един общ текст за съгласието, който фигурира и в нашия закон за здравето. Че всяка интервенция, която е свързана с здравето, се извършва само със свободно и съзнателно изразено съгласие на заинтересованото лице. То получава предварително необходимата информация за целта, и естеството на интервенцията, както и за произтичащите от нея последствия и рискове, за да може свободно да оттегли съгласието си във всеки момент. Тук ние подписваме една декларация за информирано съгласие, което според мен е проформа. Защото, както каза и някой от вас, самите производители на ваксините не са наясно с дългосрочните ефекти от ваксините. Така че ние нямаме пълната, ясна и точна информация, за да дадем наистина информирано съгласие и да изберем да се ваксинираме или не. Това лично мен изключително много ме смущава. Иначе аз съм про-ваксър, т.е. винаги съм била за това да се спазват тези, говоря за традиционните ваксини, тези разпоредби в нашата страна, които са въведени, които са дали много добри резултати. В Правен свят беше публикувана една статия на Кирил Андреев относно декларацията за информирано съгласие. Препоръчвам на нашите зрители да я потърсят и да я прочетат. Много хубаво авторът на статията е посочил, че ние подписваме информирано съгласие, обаче нямаме данни по отношение на рискове от заболяването, усложнение, взаимодействие с други лекарствени продукти, защото, както казахме, самите производители признават в самата брошура за декларацията за информирано съгласие, че не са им известни все още всички възможни нежелани реакции. Не са им известни дългосрочните ефекти от ваксините. Няма данни все още, че ваксините имат стерилизиращо действие, сиреч, че ваксините могат да бъдат, че тези ваксинираните не могат да бъдат преносители на заразата. Напротив, имаме данни, че самите те боледуват, разболяват се и продължителността на защитата от ваксината също не ни е известна, така че ние не можем да преценим плюсовете и минусите, за да можем да дадем информирано съгласие. Да, много ти благодаря, Светла. Това беше доста така изчерпателно и полезно и някак си дори повдигна, бих казал, така завесата
за някои въпроси, дори и за това информирано съгласие. Защото сега ще попитам и директно, нали, но според мен е независимо, че човек е подписал такова информирано съгласие, той на практика пак би могъл, понеже това проформа, както ти се изрази, би могъл да търси правата си в случай, че пострада от някакъв страничен ефект. Нали така, ако правилно те разбирам? Не си си включил микрофона. Да, сега да го включа по-трудно. Явам, съжалявам. Да, би могъл да си търси правата. При всички случаи може да си търси правата, няма забрана човек да си търси правата. Друг е въпрос обаче до какъв резултат ще достигне при това търсене на права, защото не съм се задълбочила в изследването, за да разбера на практика, когато Европейският съюз е одобрил и закупил тези ваксини, какви споразумения е подписал с производителите и дали те са обвързващи гражданите на Европейския съюз. Защото четох по медиите, но не зная дали това е истина, че има подписани споразумения с някои от производителите, които освобождават производителя от пълна отговорност за всякакви последици в резултат на употребата на ваксините. Не мога да твърдя, че това е истина. Надявам се да не е. Абсурдно. Да, и аз се надявам да не е, защото би било абсурдно и на практика би изложило на риск гражданите на Европейския съюз и то без право последствия да търсят отговорност на този, който така им обещава. Едно пък се случва нещо друго. Сега по повод експеримента, аз до някъде не съм съгласен с тебе, че на всички е ясно, че това е експеримент, защото масово според мен медиите натрапват друго виждане, че това не е експеримент, че това е нещо абсолютно утвърдено, нещо, което е абсолютно категорично ясно, че е полезно. Нещо, което е абсолютно ясно, че има пренебрежими странични ефекти в много редки случаи. Тоест, по-скоро това е официалната версия, но все пак, за да подкрепя пък и твоето мнение, че това е експеримент, което не е само твое, разбира се, даже бих искал да ви цитирам, тук съм си записал един цитат от един български биоинженер, когато така гледах в едно предаване на БНТ, Питай БНТ, то беше още на 25 февруари тази година. И там този човек, доктор Борис Киров се казва, бил инженер в научна лаборатория, каза директно следното. Ваксините, той визира РНК ваксините в случая, вкарват външен генетичен материал в голямо количество наши клетки, което е един смел експеримент и за това има и много съмнение какво ще стане. Дано всичко да е наред. И ако се окаже успешен експеримента, това ще проправи пътя на генната терапия, която бе спъвана поради морални, регулаторни и други задръжки. Това е един цитат, който така е доста искрен, така доста откровенно някакси човек според мен каза нещата и така излезеше убеден в това, което говори. Който първо наистина потвърждава версията, че всъщност хората, които се вакцинират, на практика са подложени на и доброволно се съгласяват на един експеримент, само че нямат правата, които имат участниците в лабораторните изследвания на ваксините. Защото, както ти много правилно отбеляза, като юрист, разбира се, там със сигурност те сключват много дебели договори от по много страници, в които се описва при какви странични ефекти, какво обезщетение ще им се изплати на тях, на близките и така нататък. Докато за обикновения вакциниран човек на практика такова нещо няма. Той, това информирано съгласие, което подписва, по-скоро до някъде може да играе ролята на отмахване на отговорност, въпреки че не до край, слава Богу, но до някъде казвам, от самата фармацевтична компания производител. А колкото до неговите права, те абсолютно не са защитени. Освен по общите законови, нали, нормативни уредби, но не чрез специален договор с фармацевтичната компания, нали, доколкото разбирам. Така, и от тази гледна точка, тук очевидно става ясно, че това е експеримент, но мене ме гложди въпроса, добре, защо в крайна сметка толкова много се лансират тези ваксини при условие, че самия Европейски парламент в този регламент и в така обосновката, която ти почете, говори за това, че
говори с такива думички като вероятно, може би, възможно е. Тоест, очевидно няма твърда основа, дори научна, върху която да стъпи този регламент и все пак те гласуват за този регламент. То е факт. Тоест, това вече е нещо задължително за всички страни, членки на Европейския съюз. Така че това е доста странно според мене и някак си не ми се връзва много с идеята за съобщото благо. Значи, тук определено според мене позират някои политики, позират някакви други по-дългосрочни цели или цели, които не се казват директно на хората, защото в противен случай много неща наистина нямат обяснение. Дори и това, което Светла преди малко каза, е именно, че очевидно се предпочитат хора с имунитет, придобит от ваксини, пред хора, които са изградили естествен имунитет, без да има доказателства, че изкуственият, в кавички, имунитет, изграден от ваксини, е по-добър от естествения. Такива доказателства няма и въпреки това този тип имунитет, така да се каже, се предпочита. И не просто се предпочита, а даже на практика само на тези хора се дават определени права, на другите не се дават. Да, това може би не е дискриминация в чисто юридическия смисъл на думата, както Светлана уточни преди малко, но на практика определено е разграничаване между хората. Това ми напомня даже една реплика от същия филм от Гатък, за която Светлана спомена, защото аз съм така фен на този филм и напоследък все по-често си го припомням. И в този филм се говореше за дискриминацията на естествено родените деца спрямо тези, които са родени след генно редактиране или генно модифициране, или както искате го наречете, има вече много термини за това, но които са в някакъв смисъл тунинговани с помощта на генното инженерство. И така започваше, нали, така се казваше в началото на този филм, когато се описваше ситуацията в реалността на филма, се казваше, че тази дискриминация на едните спрямо другите, на тунингованите спрямо нетунингованите, е незаконна. Тя не е законово обословена. Но съществува и се нарича генуизъм. И се казваше там, но никой не взима този закон на сериозно, защото всеки можеше да вземе ДНК проба от тебе, дори от дръжката на вратата или по всякакъв друг начин. И да провери на практика дали си генно модифициран, дали си ГМО човек или си естествен. Така че в този смисъл, да, може би няма дискриминация в правния смисъл на думата, но според мен определено има разграничаване. Всъщност то дискриминация значи точно това. Да имаш различно отношение към различни хора по някакъв признак. В случая признака е точно това. Ти доверил ли си се на ваксините или не си се доверил? И ако не си се доверил, едва ли не си по-долна ръка човек. Сега тук ще продължим нататък, защото времето доста напредна. Аз мисля, че достатъчно така някакси почна да се изяснява това, че очевидно има, пак казвам, нещо, което стои зад ваксините, определени политики, определени цели, които са не стигат само и са нещо повече от общественото благо, което всъщност официално е пропагандирано като основната цел. В този смисъл, Илияна, интересно ми е твоето мнение. Ти как ги виждаш тия политики? Има ли въобще такива, ако изобщо си съгласен с моето мнение? И ако си съгласен, пък какви цели виждаш ти, различни от обществено благо, за тази агресивна, както мисля, че ти я нарече, кампания по вакциниране? Да, в медицината и въобще в науката като цяло има две основни направления. Едното е което работи наистина за благото на човечеството и търси да облагородява, да улеснява живота на човека, да го подобрява, да осигурява определени защити. Докато другото направление, медицината и в науката, то работи в посока на това да видоизменя човешката природа. Така че човека да бъде все по-независим от естествените закони и все по-независим от своя творец и от това, което е положено като определени
естествени начала. И тук COVID ваксините по-скоро се вместват във второто направление. Сега, то това направление все повече се превръща и в една псевдорелигия с определени култове, нали, в случая култа към ваксината, а пък пропагандаторите от различни, нали, течения и фракции, защото все пак ние не можем да говорим за медицина и за наука като някакъв единен субект. Има различни мнения, различни изследвания, различни становища, различни фракции сред самите специалисти, сред лекарите, сред учените. Така че там няма единодушно мнение или някаква позиция. Но да, и тези пропагандатори на подобно направление, те се превръщат като пророци на тази религия, на този култ. Нали, много интересно е и не е случайно кога ваксините бяха готови за употреба. Бяха въведени горе-долу по Рождество Христово. Като едно идване на спасението за хората, което да замени истинския празник, всъщност истинския спасител, чието раждане празнува света и най-малко тези, които вярват в в това, че има разумен творец, който е създал света, определени закони, самия човек, който също да отговаря и да се съобразява с тези закономерности. И по-скоро тук тази религия, псевдорелигия, псевдокулт, иска да замени традиционните, истинската вяра, представяйки един друг спасител, друго спасение за човечеството. Ето, ваксините са спасението за човечеството. Нали? После вече, нали, кога започна, нали, още по-масовата вакцинация и обещания за разхлабване на мерките, ми горе-долу около Великден, около Възкресение Христово, нали? Като ето, човечеството възкръсва вече, след като ваксините навлязоха масово и вече ограниченията ще падат, ще си върнем стария начин на живота преди пандемията. Но това също е голяма манипулация, която се използва за много хора, желанието им да си върнат стария живот от преди пандемията. Но това няма как да стане. Живота върви напред, а не се връща назад. За добро или за лошо. И ние не трябва да гледаме назад как да си върнем живота и да станем лесни за манипулиране или примерно да се използва желанието на някои да пътуват, да не са ограничени. Ето, си казвате ми, да, ще се вакцинирам, ще направя компромис с безопасността, дори на употребата на медикаменти, които не са минали необходимите изпитания, не са проверени. Просто такава е ситуацията, извънредна ситуация, трябва да се поемат рискове. Да, всеки си преценява дали да се поемат рискове. Нали, тук е въпрос обаче дали това да бъде задължително налагано на всеки човек. Различна е мотивацията и за това хората да се вакцинират. Едни искат да си върнат стария начин на живот, други искат да се ползват от определени привилегии, защото знаят, че се ограничават права и свободи и не искат, нали, те да влизат в някакви сблъсъци или да се борят за някакви каузи, просто искат да им е по-леко, да си живеят някакси тихо и кротко, да си продължават с, нали, обичайното ежедневие, обичайния ритъм. Естествено, нали, тук са и икономическите фактори, където също много силно икономиката се поставя пред човешкия живот. Но също е интересно, че има разлика и в скептицизма към ваксините срещу COVID-19. Нали? Пак
добре да уточняваме, че ваксините срещу COVID-19 не са класически ваксини. И е добре да се прави разграничение. И някой, който е скептичен към ваксините срещу COVID-19, не означава, че е антиваксър. Ти можеш да си направил всички други ваксини на децата ти, обаче пак да се съмняваш и да не приемаш на сляпо доверие това, което се представя, ни че надежден препарат за, не само за предпазване от този вирус, ами и че е безвреден за организма ти. Различните и социологически проучвания и данни за нагласите на населението, специално в Европейския съюз, показват доста отчетлива разлика между източна и западна Европа, между източните държави членки и западните държави членки, в това, че на изток хората са по-скептични и не се доверяват толкова сляпо на това, че ваксината срещу COVID-19 е безопасна и ефективна. Дори България може за други показатели да изостава, но в случая по този, как да го кажем, разумен скептицизъм е на първо място. А на какво отдаваш тази разлика между източна и западна Европа? Ами на опита, който са преживели съответните държави, след като си преминал през тоталитарен режим близо 50 години, си доста по-скептичен към това, което идва от властите, от правителството, докато на Запад хората са доста по-наивни и приемат всичко, което идва от правителството, като чиста монета. Сега аз не казвам, че някои правителства са съзнателно злонамерени. Те може да са добронамерени, но просто не са наясно с ефектите от тези ваксини, както и става ясно. Нали? Самите производители не са наясно, пък ама ли политици, които не разбират от медицина. Нали? Те може да са напълно добронамерени, да искат да предпазват населението, да помогнат по някакъв начин, обаче въвеждат непроверени средства за лечение, за предпазване от заболявания от вируси. И да, това е интересна тенденция. А също в това проучване се казва, че до голяма степен скептицизма се определя от това, кой откъде черпи информация, дали от социалните мрежи или от официалните медии, което е доста интересно. Че тези хора, които черпят основно информация от водещите, официалните медии, това, което ми се показва по основните телевизии, радиа, вестници, те не са толкова скептични и приемат напълно безрезервно, без да изпитват нещата, това, което им се казва за ваксините. Докато тези, които търсят и други източници на информация и независими, те са по-скептични, защото имат повече база за сравнение, проверили са повече неща. Сега този аргумент по-скоро се използва в другата посока, да се каже, ето вижте, тия дето четат от социалните мрежи и са информирани, са някакви привърженици на конспиративните теории, там им промиват мозъците с всякакви информация, пък другите деца гледат основните медии. Нямат такива притеснения. Обаче не е точно така. И все по-голяма цензура се налага и в медицинските среди. Има много свидетелства на лекари, на специалисти, на учени, които особено за това казах, че е все по-агресивна в Канада, в Съединените щати кампанията и не само кампанията, ами и методите за оказване на натиск, за цензуриране, получават заплахи след като изразяват определени позиции или резерви към вакцинацията срещу COVID-19 с одобрените, въведени до сега препарати.
на огромен натиск са подложени, не им се позволява и да си изразяват мненията, нали, разгръщат се клеветнически кампании срещу тях за очернянето им, да бъдат запоставени, за да не им вярват хората. А това са водещи специалисти, които имат огромен принос в науката. Може да ги проучите и с конкретни имена. Но да, все повече, специално в Северна Америка се разгръща така много голям натиск. Ето сега, нали, вече и децата започват да се вакцинират, и то без съгласието на родители, без да е необходимо съгласието на родител. Нали, много агресивна кампания и към непълнолетните се води, за да бъдат убедени да се вакцинират, без дори, може въобще и да не споделят на родителите си, просто отиват, вакцинират се. Дори официалните сайтове на правителства, на общински управи, примерно в Канада, конкретно в Онтарио, в Торонто, на други места, нали, така призовават младежите, всъщност децата, защото става въпрос между 12 и 17 годишни децата, са още непълнолетни. Значи могат да идват да се вакцинират, не е необходимо съгласието на родителите им, а и даже им скажат, че не трябва да идват с родителите си в вакцинационните центрове. Защо? Защото родителите дават критична оценка. Едно детето не може да прави преценки дори за последиците от своите действия. Не случайно са непълнолетни и те не са пълноправни граждани, а пък им се дават права сами да взимат такива важни решения, които могат да имат трайни, може би дори пагубни за някои последици в живота им или увреждания на здравето им. Да. И тогава направо да им дадат права и да взимат шофьорски курсове и да карат коли на 12. Да, също и да гласуват. И да гласуват. Да гласуват. Ще е интересно по улиците, ако 12 годишни деца карат автомобили, гласуват. Да. И законно притежават оръжие също. Да, да, абсолютно. Макар че в щатите, в Съединените щати е интересно, че там по-лесно можеш да си купиш оръжие, отколкото лекарство. Защото за лекарствата има много строг контрол, въобще без рецепт, и не могат да ти дадат лекарство от аптеката, докато оръжие може да си купиш и то тежко въоръжение от супермаркета. Без никакви проблеми, не ти трябва разрешително. Те се продават в супермаркети. Да. Да, наистина това са шокиращи, как да кажа, факти, които дори може би на някои хора в България да звучат невероятно и да си казват, е, чак до там ли, но те са факт. И в Канада, и в други държави се случват. И въпросът обаче, който мене, нали, сега повече се задавам, добре, това всичко, защо е този натиск все пак? Нали, за нас е важно да отговорим и на този въпрос, защото може би масовия зрител ще си каже, как, защо? Ми за пари. Всичко е за пари, просто фармацевтичните компании искат да печелят много, значи всичко е за това. Безспорно фармацевтичните компании натрупаха стотици милиарди долари печалба през изминалата година. Безспорно, финансово те са огромни печеливши от ситуацията. Обаче ние в Еспанеум все пак искаме да дадем на зрителите един малко по-висок поглед. Един поглед по-отвисоко, който да е и по-надълбоко съответно. Тоест, полезно е, може би, да направим така един анализ и на това, добре, освен финансовите печалби за фармацевтични, пък и други компании, между другото, както, да кажем, за доставки, за онлайн търговия и така нататък, нали, да не ги изборявам. Но добре, но има ли и други ползи? Освен финансови ползи? Кой печели от това? Кой печели от налагането на тези политики? От налагането на този начин на мислене, който всъщност води хората до решението да се вакцинират, да поемат този риск. Защото, както казахме, според мен, да, има може би много хора, които са невежи, които просто се водят по инерцията, които просто искат да си върнат стария начин на живот. Те не мислят, отиват и се вакцинират. Но има много интелигентни хора. Има много умни хора, има много съвсем нормални, адекватни хора, които също се вакцинират. В никакъв случай не може да кажем, че вакцинираните хора са неинтелигентни и така нататък. Напротив, даже те имат претенции, че всъщност те са най-интелигентните, защото следват повелята на науката. А простите не се вакцинират, защото не, са невежи, не вярват едва ли не. Да,
Но въпросът е дали интелигентността на тези, които се вакцинират, всъщност е истинска интелигентност или да я наречем критична интелигентност, или в крайна сметка все пак и те са повлияни от определени страхове, защото аз поне познавам хора, които не че не си дават сметка за рисковете от ваксините, но просто повече ги е страх от самия COVID. Само че те не си дават сметка за това, че всички странични ефекти и бъдещи последствия на COVID-а на практика са присъщи и на ваксините. Тоест, вакцинирайки се, те просто в момента се излагат на риск от същите странични последствия и проблеми. Сега, с каква вероятност, но определено се излагат на този риск. Както и човек, който преболедува. Това малко ми, да ви кажа, това е един начин, който е съвременния свят. Аз го наричам застрахователно мислене. Тоест, желанието на човека да се застрахова, ако може, от всякакви видове рискове, за да бъде независим от провидението, от Твореца, но това и да се еманципира от Бога, в някакъв смисъл, той е готов и има желание да се застрахова от всичко. Само че проблема е, че всяка застраховка се заплаща. Всеки човек, който се е застраховал, знае, че ти за да застраховаш колата си, например, плащаш премия. Добре, един здраво мислещ човек би ли застраховал кола, която стои 1000 лева, заплащайки застрахователна премия на стойност 4000 лева. Има ли смисъл от това? И очевидно това е пълна глупост. Тоест, ти да приемеш днес да загубиш 4000, само с идеята следващата година случайно да не би да загубиш 1000 лева повече, пълна глупост, защото изобщо не е сигурно, че някой ще открадне колата, нали? Особено ако струва 5000. Вакцинирането малко ми прилича на нещо подобно. Или по-скоро този тип мотивация за вакциниране, което е мотивация с цел да се застраховаш, да избегнеш риска. Да, ама ако се окаже, че днеска риска, който поемаш е много по-голям от риска да се разболееш утре и да изкараш тежко ковида, то тогава ще струва ли си? За мен е... Отговор едва ли е да. Да, аз искам още нещо да кажа за този... Също тоталитаризъм, който се развива на моменти, вакцинационен тоталитаризъм или медицински тоталитаризъм, нали, което не значи да сме против науката, медицината, достиженията в тези области, но нали, в това направление, което се стреми да доизменя човешката природа, в него има много силен стремеж някакси медицината, науката, те да имат монопол върху живота и смъртта. Да определят, включително кой ще се ражда, кой ще умира или как да се ражда, как да умира. Нали, това го виждаме в политиката на абортите. Нали, медицината иска да има контрол върху това, също и върху зачеването, върху раждането на деца. Все по някакси, дори аз съм го виждал като отношение някакси негативно, дори се гледа над естественото зачеване на деца. Нали, без да говорим нали, нещо против изкуственото оплождане, което си има своето приложение, но за хора, които не могат да имат по естествен път деца, обаче тези, които могат да имат по естествен път, защо трябва да им се налага и те да се ползват от тези медицински практики и технологии. Нали, точно това, което беше изпоменато във връзка с филма Гатъка, за това разделение и нали, отношение по-различно към естествените неща, към естествените хора, към естествения начин на наставане на нещата. Нали, също има и една тенденция такава за отделяне нали, когато говорим за оплождането, за зачеването, за раждането на деца, за забременяването,
има една все по-силна тенденция, която съвпада и с страстите и желанията на немалко хора, но също и с определени стремежи в медицината да се отдели съединението между мъжа и жената, или секса, така да го кажем, и зачеването на деца. Някак си все повече децата се зачеват в лабораторни условия. Предоставя си, мъжа си предоставя сперматозоидите, жената яйцеклетката и става оплождането в лабораторни условия, а не по естествен път, а пък иначе секса просто да си е нещо за удоволствие, отделно от зачеването, от понасянето на последици, дори от това да понесеш последиците от своите действия, да приемеш плодовете на това, което вършиш, включително, нали, и да се грижиш за деца. И, нали, има такива тенденции точно за нарушаване на естествения порядък. Ами, може би аз да се включа, докато Иво се опитва да възстанови връзката. Не знам обаче дали аз се чувам. Някой моля да ми потвърди. Да, чува се. Да. Благодаря. Във връзка с това, което Илиян каза, първо връщам се малко назад по отношение на вакцинирането на децата, което ти сподели. Да, това е информация от Канада. Спокойно в България дете не може да даде самостоятелно съгласие. Ако е малолетно съгласие, ще даде вместо него неговият родител. Съответно, ако е непълнолетно, си реч от 14 до 18 годишна възраст, за така нареченото информирано съгласие, освен детето може лично да даде съгласие, но е необходимо и съгласието на родителя. Слава Богу, в България законите все още действат и се изисква, особено при медицински манипулации, съгласието на родителя. А по отношение на това, другото, което Илиян спомена, и въпросът, който зададе пък Иво, кои са тия хора, които ги провеждат тия политики, ако ги знаех, бих ги посочила. Не ги зная по имена, но няма и как вероятно да ги посочим по имена, защото това е едно много широко течение обществено, и бих го нарекла по-скоро противообществено. И съм напълно съгласна с това, което каза Илиян във връзка с типовете наука, че има наука, която е такава, която е за защита на човека и за грижа на човека, но това е наистина науката и конкретно медицината, която обяснява, използва естествените закони, които са вложени в природата, в природата на човека, в човешкия организъм, който знаем, че е изключително съвършено творение, за да ги обяснява, за да може да ги подпомага тези процеси, които протичат в човека, докато другата, античовешката наука, ми се струва, че е тази, която се опитва да е вместо естествените неща в човека. И както ти много добре според мен го посочи като пример с удоволствията, някакси в мен да изникна, не се бях замислила до сега, идеята, че всъщност на практика с всичките тия реклами, които вървят по телевизията, ваксината се промотира като нещо за удоволствие, като поредното удоволствие. Защото тя, нали, ще ни позволи свободно да пътуваме, да си върнем в кавички стария живот, спокойствието, няма да боледуваме и да, ние ще бъдем безопасни за нашите близки околни. Само че в случая трябва да имаме предвид, че някои неща, които заменят истинските, естествените неща, биха довели в крайна сметка при приложението си до някакъв неестествен, неистински резултат. В този смисъл ми се струва, че много от хората, стъпвайки върху практиката, включително и мои колеги юристи, пък и аз
в много случаи, стъпвайки върху традиционната практика по приложението, например, на Закона за здравето, на наредбата относно имунизациите, свързани с така наречените традиционни ваксини, тези с които се имунизираме по задължителния имунизационен календар, отново забравяме да направим сравнение в времето, мястото и фактите. Тоест, в случая отново трябва да имаме предвид, че ние говорим за нещо различно от традиционните ваксини. И в този смисъл обаче много лесно се прокарват тези политики, свързани с този тип ваксини, и не само, и политиките въобще на изкуственото в нещо, което се счита, че е по-добро от естественото, защото хората стъпват в някакви свои утвърдени стари разбирания. Така че съм съгласна с теб, че наистина има една наука, която е античовешка, има един античовешки дух, който така задейства много механизми. И това много ясно, според мен, се вижда, поне аз го виждам ясно, именно по начина, по който се представят тези ваксини. Те се представят чрез рекламни кампании, чрез игри, чрез забавления. Не може за нещо сериозно, което е свързано с нашето здраве, ние да се уповаваме на нещо, което е свързано с забавлението. Не става въпрос за закупуване на телевизор, а за нещо, което би могло да има сериозни последствия за нашето здраве, както в положителна, така и в отрицателна насока. Така че преценката ни трябва да бъде изключително сериозна. И затова още в началото казах, че според мен рекламирането на ваксините е неморална практика. И вие сте забелязали, предполагам, че когато се рекламират лекарствени продукти, винаги се казва преди употреба прочетете листовката. Тук нямаме листовка. Това просто исках да кажа. Да, радвам се, че дебата така тече и без мене. Сега ме чувате, надявам се, нали така? Да, чувам се. Да. Ами, вижте, аз не знам, може би вие вече сте казали някакви заключителни думи. Илияна, ако ти искаш нещо, понеже времето напредна. Не, аз се изказах общо заето това, което искам. Да. Аз съжалявам, че заради технически проблеми не можах да така. Да, за тези две направления и в медицина, и в наука, които е важно да правим разграничения, които и Светлана много добре каза, античовешката наука и медицина и тази, която е за благото, прочовешката, прохуманната. Да. Значи аз има риск да повторя, може би, някои неща или пък да кажа неща, които вие сте казали различни от вашите, но и аз се мисля, че тук ваксините наистина са, както каза и този учен, който аз не случайно цитирах, те отварят пътя за едни ГМО терапии, но не само терапии, а въобще ГМО намеси, въобще генно редактиране, както го наричат, което може да бъде под формата на ваксина, под формата на терапия, под формата изобщо на редактиране на генотипа още в яйцеклетката, ако щете, или в ембриона. Вече науката, знаете, има даже родени такива деца, нали, ГМО деца, да ги наречем, в Китай. Въпреки, че се води за незаконно, но има факт. Такива деца, те не се развиват много добре, даже не знам в момента дали дори са живи, но е факт. Така че в този смисъл ваксините ще проправят пътя, или поне идеята им е да проправят пътя както на точно този тип вяра в науката, ама една фанатична вяра в това, че науката ще спаси човека, че ще го, едва ли не, че ще му даде застраховка от всичките видове рискове, на които той е изложен. Както обаче и в друга посока. В посока към едни такива недемократични тенденции, които ние вече наблюдаваме.
които всъщност винаги се обличат в демократични, нали, форми, средства, наричат се демократични. Нали, те, демократите в САЩ се наричат демократи, но методите им напоследък, нали, не са най-демократичните. Това просто скоро го казвам. Какво имам предвид? Ами, значи под един, така, в един форум, нали, под една новина, свързана с ваксините, прочетох точно във връзка с тези лекари в Хюстън, които са били уволнени, понеже не искат да се вакцинират. Прочетох следния коментар на един човек, нали, явно вярващ, нали, във ваксините, така, фен на науката, в кавички, който казва така: демокрацията е само за ваксинираните. Демокрацията не е за неваксинираните. Не е за антиваксарите. Нали, това е просто, някой ще каже, какво ме занимаваш? Това е просто едно форумно мнение. Да, обаче тази мисъл е много, много ясно изразява една тенденция, която прозира тук и която се вижда и в други области на обществения живот, особено на така наречените развити страни, която е следната. Някакси предварително да бъдат дефинирани добрите хора, в кавички, нали, добрите хора, правилните хора, социално отговорните хора, и демокрацията в един момент да се окаже, че важи само за тях. Тоест за тези, които не са съгласни с мейнстрима, тези, които не са послушковци, тези, които имат различно мнение, в един момент да бъдат демонизирани, да бъдат остракирани, да бъдат, не просто да им бъде взета думата в социални мрежи и в медии, а на практика да бъдат изключени изобщо от политическия живот. Тоест да се върнем към демокрацията на древна Гърция, която, както хората, които са запознати, всъщност изобщо не е била никаква демокрация, защото тя е била за, може би, за по-малко от половината от населението. Защото робите, нали, демокрацията е съжителство с слабовладелска система. Много интересно. Това доста хора, между другото, не го знаят. Тоест, както имало демократичен начин на решение на, там, на градското събрание, ако наистина е било така, в същото време тези демократи в къщи са правили с робите си горе-долу каквото искат. Това го казвам също като една скоба, но интересно е, че горе-долу се върви в тая посока. И аз искам да направя малко връзка с други наши предавания. Предавания на колегата Тодор Йотов, който доста говори точно в посока на диктатурата на толерантността, на неолибералните идеи, как те се налагат, как си проправят път, но буквално и се налагат вече като едни догми, с които който не е съгласен, просто в някакъв смисъл едва ли не трябва да отпадне, пак казвам, от политически, от обществения живот. Тоест, тук виждаме, че ваксините, поне според мен, са инструмент, изобщо не са просто инструмент за полза на човека, макар че това е претекста, но един много удобен инструмент, с който могат да се наложат определени политики в много други области, даже не само в областта на здравеопазването. И най-вече да създадат такъв тип мислене или да го засилят, защото този тип мислене вече го има в много хора, то е илюстрирано от постъпката на Анджелина Джоли, която си отряза гърдите, да не би да се разболе от рак на гърдата. Ами, точно това е онова мислене, дето аз го нареках одеве за страхователно мислене. Ако можеш да се застраховаш от всички рискове. Само, че не можеш. И хората трябва наистина да свикнат с тази идея, че не може човек да се застрахова от всички рискове, и колкото и да иска, не може да бъде независим от проведението. Не може да бъде независим от Бог, който е над него. И вместо да се опитва да бъде независим и да се еманципира по смешни начини, по-доброто е да се опита наистина да разбере законите на творението, да разбере уния естествени благодатни закони, поставени от самия архитект и творец, по които ако живее, да, може би няма да се застрахова от болести, от всички злини и така нататък, но ще живее по такъв начин, че ще му съдействат и обстоятелства, и сили, и ще има една подкрепа, която не би могъл да я намери нито в система, нито в медицина, нито в наука, в този смисъл, в който днес говорихме за тях. Пак казвам, не говоря по принцип против науката, нито против системата като държавно управление, защото такова безспорно има нужда и не може без такова. Говоря за техните извратени варианти и за злоупотребата с тях. Така че аз с това искам да завърша. Не знам, ако вие все пак, Светла, не знам ти, ако имаш още някакви заключителни думи, така, които искаш да споделиш, може да го направиш. Илиан каза, че няма.
Но само ако имаш, разбира се. Единствено бих призовала хората да мислят преди да вземат някакво решение. Не толкова да събират информация, а колкото да се опитат да видят естеството на нещата, търсейки дори в себе си. В този смисъл човек дори по интуиция, вътрешно по своето разбиране, може да разбере кое е истина и кое не. Но за това е необходимо съответно задълбочаване. Така че не само информацията, която от всякъде ни залива, е нужна, защото ние трябва и да я пресеем, и да я обмислим, но наистина трябва да се задълбочим и да видим, както и ти каза, какви политики стоят за всяко нещо, какво е естеството на нещата, защото за да намерим истината, трябва винаги да знаем, че не истината е извратена истина или взета частична истина. Това винаги трябва да ни е като сигнална лампичка. Затова много бих искала всички да призова да мислят, като взимат такива сериозни решения, които не са решения за нашето удоволствие, а са решения за нашето бъдеще. Да, аз се присъединявам към това мнение и също считам, че е много важно хората да мислят, но и важно е да мислят критично, да подбират източниците си и да изградят себе си наистина тая интуиция, която да им помага да се доверяват на правилните източници. Защото в крайна сметка, колкото и да мисли човек, в един рано или късно трябва да се довери на нещо, което е извън него, извън неговия ум, извън неговия интелект. И тук вече трябват едни други сетива, които така не са и тема на това предаване, но вече виждаме, че на хората, които искат да се опазят от всички манипулации, а и даже конкретно повреди, бих казал, които могат да си навлекат, да изградят тия сетива в себе си, изключително важно вече и необходимо. Това е, приятели, за тази вечер. Пожелавам лека нощ на зрителите, които останаха до края. До следващия път.